Здравейте, скъпи приятели и уважаеми зрители на нашия канал. Днес предстои да ви съобщя информация, която е не просто важна, а критично важна и засяга пряко финансовото благосъстояние на хиляди, дори милиони български пенсионери. Знам, че много от вас всеки ден се борят с ниските доходи, с растящите цени на храните, лекарствата и комуналните услуги. Чувството на несигурност и постоянната борба за оцеляване са ежедневие за твърде голяма част от нашите възрастни съграждани. Именно затова новината, която ще споделя днес, е лъч надежда, който може да промени живота ви към по-добро. Моля ви, останете до края на видеото, защото всеки детайл е от значение. Тази информация не е просто за слушане, тя е за действие. Затова, ако все още не сте го направили, абонирайте се за канала ни сега, натиснете бутона "Харесва ми" и споделете това видео, за да достигне доколкото се може повече хора. Нека заедно разпространим тази наистина много добра новина. Основният проблем, с който се сблъскват българските пенсионери от десетилетия, е хроничната липса на достатъчно средства. Много от вас помнят времената, когато месечните ви доходи едва стигаха за основните разходи, а за каквото и да било допълнително, като културни събития, пътувания или дори малки подаръци за внуците, трябваше да се лишавате от нещо друго, често жизнено важно. Пенсионната система, въпреки усилията през годините, трудно успяваше да догони инфлацията и да осигури достоен живот. Често пъти увеличенията бяха символични, а процесите по преизчисляване бавни и сложни. Пенсионерите оставаха в плен на бюрокрацията и постоянния стрес, докато цените в магазините и на пазара непрекъснато се покачваха. Животът на пенсия в България беше синоним на лишения и компромиси, но сега нещата се променят. Имаме много добра новина, която е резултат от дългогодишни усилия и настояване от страна на обществото и експертите. Влиза в сила нов механизъм за преизчисляване и увеличаване на пенсиите, който е проектиран да осигури значително и устойчиво подобряване на вашето финансово състояние. Този механизъм предвижда не просто еднократно увеличение, а системно индексиране, което ще гарантира, че пенсиите ви ще растат адекватно на инфлацията и на общия икономически растеж в страната. Истинската промяна е в подхода, отчасти реактивен и фрагментиран към проактивен и предвидим, край на несигурността дали ще има увеличение и колко ще бъде то. Сега имате ясна перспектива за по-добро бъдеще, а това е нещо, което не сме виждали отдавна. Това е не просто увеличение на числата по банковите ви сметки, а реално повишаване на качеството ви на живот. Нека разгледаме в детайли какво точно означава това за вас, кой трябва да е спокоен и кой може би ще има нужда от допълнителна консултация. Най-важното, което трябва да знаете, е, че от 1 юли тази година всички пенсии ще бъдат увеличени с значителен процент. Този процент е фиксиран и ще се прилага за всички видове пенсии. За трудов стаж и възраст, наследствени пенсии, социални пенсии за старост и инвалидни пенсии. Това е универсално увеличение, което няма да подмине нито един пенсионер. Конкретният процент, който беше обявен, е 11%. Да, чухте правилно, 11%. Това е едно от най-сериозните увеличения през последните години, което надхвърля значително средния темп на инфлация, което означава реално повишаване на покупателната ви способност. Това е ключов момент, не просто компенсиране на инфлацията, а истинско подобряване, кой трябва да е спокоен. Абсолютно всички, които получават пенсия от Националния осигурителен институт, НОИ, няма значение дали пенсията ви е минимална, средна или над средната. Няма значение дали сте пенсионер по старост, инвалидност или получавате наследствена пенсия. Увеличението от 11% ще бъде приложено автоматично. Това означава, че не е необходимо да подавате заявления, да ходите до НОИ или да извършвате каквито и да било други административни действия. Системата ще преизчисли вашите пенсии служебно. Това е голямо облегчение, тъй като спестява време, нерви и усилия, особено за възрастните хора, за които всяко излизане е предизвикателство. Нека илюстрираме това с няколко конкретни примера от реалния живот, за да добиете по-ясна представа какво точно означава това увеличение за вас. Пример номер 1. Да вземем баба Елена от Казанлък. Тя е на 78 години и през целия си живот е работила като шивачка. В момента получава минимална пенсия от 523 лева. С новото увеличение от 11%, нейната пенсия ще нарасне до приблизително 580 лева и 53 стотинки. На пръв поглед 57 лева и 53 стотинки може да не изглеждат като огромна сума, но за баба Елена това означава, че всеки месец тя ще може да си позволи един допълнителен пакет лекарства за сърцето, което е жизнено важно за нейното здраве, или да купи повече плодове и зеленчуци, които са станали лукс за много пенсионери. Това е възможност да подобри значително хранителния си режим, който пряко влияе на общото и здравословно състояние.
Тези допълнителни средства могат да й осигурят и по-голяма топлина през зимата, като покрият част от увеличените сметки за отопление. Това е една малка, но много важна стъпка към по-спокоен и достоен живот. Тя вече няма да се тревожи толкова много дали ще стигнат парите за сметките в края на месеца, а ще има малко по-голяма свобода да управлява бюджета си. Пример номер 2. Господин Иван, пенсионер от Пловдив. Той е бил инженер и сега получава средна пенсия от 750 лева. След увеличението от 11%, пенсията на господин Иван ще стане приблизително 832 лева и 50 стотинки. Увеличението от 82 лева и 50 стотинки за него е съществено. Той вече няма да се налага да отказва покани за кафе с приятели или да се чуди как да покрие по-високите си разходи за транспорт до лекар. Господин Иван винаги е обичал да чете книги и сега ще може да си позволи да купува новите заглавия, които преди е отлагал заради високите цени. Това ще му донесе радост и ще поддържа ума му активен. Може да инвестира част от тези пари в подобрения у дома, които отдавна е отлагал, като например поправка на течащ кран или по-енергийно ефективно осветление, което пък в дългосрочен план ще му спести още пари от битови сметки. Пример номер 3. Госпожа Мария, пенсионерка от Русе, която продължава да работи на половин работен ден като консултант. Тя получава пенсия от 900 лева, към която добавя доход от трудова дейност. Новината е прекрасна и за нея. Нейната пенсия от 900 лева също ще бъде увеличена с 11%, което означава, че ще достигне приблизително 999 лева. Увеличението от 99 лева ще е допълнителен бонус към нейния бюджет, който ще й позволи да спестява повече или да се наслаждава на по-голям комфорт. Тя може да използва тези допълнителни средства, за да посети внуците си, които живеят в друг град, нещо, което досега е правила с известни лишения. Това увеличение е признание за нейния принос към обществото и като работещ човек, и като пенсионер, и е важен стимул за всички, които желаят и имат възможност да продължат да бъдат активни. Тези примери ясно показват, че новото увеличение не е просто абстрактна цифра, а има пряко и положително въздействие върху ежедневието и качеството на живот на българските пенсионери. Ефектът от това увеличение ще бъде усетено не само пряко във вашия джоб, но и косвено в общото ви усещане за сигурност и достоинство. Когато сте по-спокойни за финансите си, това се отразява благоприятно на здравето, на социалните ви контакти и на общото ви настроение. Това е една голяма стъпка напред към по-справедлива и адекватна пенсионна система, която наистина се грижи за своите възрастни граждани. Разбира се, като всяка система, и тази има своите изключения, тънкости и неочевидни нюанси, които е важно да знаете, за да избегнете бъдещи недоразумения или разочарования. Първо, изключенията. Въпреки че увеличението е почти универсално, може да има много малък брой хора, при които то да не се отрази веднага или да има някакви специфики. Например, ако пенсията ви е била преизчислявана наскоро по друг повод, например заради добавен нов трудов стаж или промяна в осигурителния доход, е възможно да има малко забавяне в процеса на автоматичното прилагане на новото увеличение. Това обаче са по-скоро административни или технически забавяния, а не отказ от прилагане на увеличението. Всички дължими суми ще ви бъдат изплатени с задна дата. Също така, ако получавате няколко вида пенсии едновременно, е важно да знаете, че всяка от тях ще бъде преизчислена по-отделно, а не като обща сума. Второ, потенциални подводни камъни. Една от неочевидните ситуации може да бъде взаимодействието на пенсията с други социални помощи или добавки. В някои много специфични случаи увеличението на пенсията може да промени условията за получаване на някои други целеви помощи, които са обвързани с доходен критерий. Например, ако получавате някаква социална помощ, която е предназначена за хора с доход под определен праг и с увеличението на пенсията вие надхвърлите този праг, то тази конкретна помощ може да бъде преразгледана или спряна. Важно е да подчертаем, че това касае само много малък брой от пенсионерите и най-често тези социални помощи са значително по-малки като размер в сравнение с увеличението на пенсията. Все пак е добре да сте информирани и ако получавате такива помощи, да направите справка в съответната агенция за социално подпомагане. Относно данъчните импликации, в България пенсиите не се облагат с данъци, така че не е нужно да се притеснявате, че ще плащате повече данъци заради по-високата си пенсия. Това е важно облекчение. Трето, неочевидни нюанси. Ето един от тях, как се изчислява така нареченото швейцарско правило, което често се споменава в контекста на пенсионната система. Това правило е механизъм за ежегодно индексиране на пенсиите, който отчита едновременно два фактора. Процента на изменение на средния осигурителен доход в страната за предходната година
и процента на инфлация за предходната година. Увеличението се определя като сбор от 50% от изменението на средния осигурителен доход и 50% от инфлацията. Целта е пенсиите да нарастват както спрямо ръста на доходите в страната, така и спрямо покачването на цените. Тази година обаче, поради извънредно високата инфлация през последните месеци, правителството взе решение да приложи по-високо увеличение, тези 11%, което надхвърля увеличението, което би се получило по чистото швейцарско правило. Това е изключителна мярка, предприета, за да се компенсират натрупаните загуби от инфлацията и да се даде допълнителен тласък на доходите на пенсионерите. Това показва сериозно отношение към проблема. Друг нюанс е, че новото увеличение може да повлияе положително и на бъдещите преизчислявания на пенсии, тъй като вдига общата база. Колкото по-висока е текущата ви пенсия, толкова по-високо ще бъде и следващото индексиране, което създава един положителен цикъл. Сега към най-важната част, какво конкретно трябва да направите вие? Както вече споменах, в по-голямата част от случаите не е необходимо да правите нищо. Увеличението ще се случи автоматично и ще го видите на следващото си пенсионно платежно нареждане или на банковото си извлечение. Първата ви пенсия с увеличена сума ще бъде тази за месец юли, която ще получите в началото на август. Въпреки това, силно ви препоръчвам да направите следното. Проверете своето пенсионно платежно нареждане или банково извлечение, когато получите пенсията си за месец юли, през август внимателно проверете сумата. Уверете се, че виждате увеличението от 11%. Може да си направите една проста сметка, умножете сегашната си пенсия по 1,11, за да получите ориентировъчна сума. Ако не виждате увеличението или имате съмнения, в много редки случаи може да възникне някаква техническа грешка или забавяне. Не се паникьосвайте. Първата ви стъпка е да се свържете с Националния осигурителен институт, НОИ. Можете да го направите по няколко начина. На телефон НОИ има информационни телефони, на които можете да получите бърза справка. Централният телефон за информация на НОИ обикновено е публикуван на официалния им уебсайт NOI.bg. Често има и регионални телефони за връзка. Лично посещение. Ако предпочитате личен контакт, можете да посетите най-близкото териториално поделение на НОИ, ТП на НОИ, по местоживеене. Препоръчително е да отидете в приемните часове и да се въоръжите с търпение, тъй като може да има опашки. В онлайн запитване НОИ предлага и възможност за подаване на онлайн запитвания през електронната си система, ако имате достъп до интернет и умеете да ползвате такива услуги. Това е удобен начин да получите писмен отговор. Какви документи може да ви потребват? Когато се свързвате с НОИ, независимо дали по телефон или лично, винаги носете или дръжте под ръка личната си карта, последното си пенсионно платежно нареждане и евентуално решението за отпускане на пенсия. Тези документи ще помогнат на служителите да ви идентифицират бързо и да проверят вашия казус. Какво да кажете или напишете? Бъдете кратки и ясни. Кажете, че сте пенсионер, съобщете ЕГН-то си и обяснете, че не виждате приложеното увеличение от 11% на пенсията си за месец юли, която се изплаща през август. Попитайте каква е причината за това и какви са стъпките, които трябва да предприемете. Ако подавате писмено запитване или жалба, формулирайте го по същия начин. До директора на ТП на НОИ от вашето име и ЕГН. Гретос. Адрес. Относно неприложено увеличение на пенсията за месец юли 2024 година, уважаеми госпожо директор, уведомявам ви, че при получаване на пенсията си за месец юли 2024 година не установих приложено увеличение от 11% съгласно обявената мярка. Моля за проверка и предприемане на необходимите действия за изплащане на дължимите суми. С уважение, ваш подпис. Запомнете, че служителите в НОИ са там, за да ви помогнат. Бъдете учтиви и търпеливи. Всички дължими суми ще ви бъдат изплатени, дори ако има някакво забавяне. В заключение, скъпи приятели, това е наистина изключително добра новина за всички български пенсионери. Увеличението от 11% на пенсиите, което влиза в сила от 1 юли, е сериозна стъпка към подобряване на вашето финансово състояние и към осигуряване на по-достоен живот. Това не е просто временно облегчение, а част от по-широк ангажимент за системно и адекватно индексиране на доходите ви. Не подценявайте значението на тези допълнителни средства, колкото и малки да ви се струват на пръв поглед. Те могат да направят значителна разлика във вашето ежедневие и да ви донесат повече спокойствие и възможности. Надявам се, че информацията, която споделих днес, е била полезна и разбираема. Вашето мнение е изключително важно за нас.
Затова ви призовавам, напишете в коментарите какво мислите за това увеличение, как ще ви се отрази то и дали имате допълнителни въпроси. Ние четем всеки коментар и се стараем да отговаряме на всички запитвания. Ако видеото ви е харесало и смятате, че е било полезно, моля, оставете един палец нагоре и не забравяйте да се абонирате за канала, ако още не сте го направили. Абонаментът ви помага да достигаме до повече хора и да продължаваме да ви предоставяме ценна и актуална информация. Споделете това видео с вашите приятели, роднини и съседи. Всеки пенсионер трябва да знае за тази добра новина. Благодаря ви, че бяхте с нас. Бъдете здрави и до нови срещи!